Кога ви обещах, че ще правя видео на Fortnite? Преди месец. Не знам. Често казано не знам, но очаквайте видео на Fortnite. Да, точно така. Ще има видео на Fortnite и то днес. Ще го кача, мисля, че в момента, ако се чудите къде гледам към часовника. Мисля, че ще го кача към 5:30 или 6 нещо. Да, абонирайте се. И дайте лайк веднага. За да не го изпуснете. Абонирайте се и дайте лайк на този шорт, за да го видите веднага. Ето така искам да цъкнете веднага съба. Така. Просто тук сте, имате пръст и цъкате съба. Цъкате съба. Просто цъкате съба. 1 секунда отнема. Още повече 3,0 секунди отнема да дадете лайк. Моля ви, подкрепете ме поне малко. И да, хора. От мен, чао.